Здравейте, приятели, аз съм Тони GamesBG и това е един много кратък клип, в който искам да кажа една лоша новина и тя е, че поредицата на Майнкрафт се разваля поради незнайни причини, защото сега ще се наложи да направя отново Майнкрафт, да ги инсталирам наново и след като ги инсталирам наново ще започвам едно ново оцеляване, което и аз не знам какво ще правим, не се знае още, но само исках да предупредя, че сте